Дами и господа, има удоволствието да представя най-добрата диджейка на уникалната с най-уникалните хитове. И това е, разбира се, диджей Мими Португалката. За какво ми е сърце, кажи? Живо ли е, трябва да тупти, но без тебе спряло в самота. Писано ни е с теб така. Писано ни е любов да изживеем. Писано ни е до въглен да изснем. Ако трябва пак отново теб избирам. Ако трябва пак в огъня умирам. Тъмна плоча надпис се чете, тук почива влюбено сърце. Може да възкръсне любовта, двама ще са нужни за това. Писано ни е любов да изживеем. Писано ни е до въглен да изснем. Дами и господа, има удоволствието да представя най-добрата диджейка на уникалната с най-уникалните хитове. И това е, разбира се, диджей Мими Португалката.